Много страшно нещо. Виждате, опитай да изобличеш, веднага излиза кой. Вижте, кой ми пише, ти си пълен шарлатанин. Покай се и спри да обикаляш като прилег духовна проститутка си. Маля, виждате как пише да е. И това пророческите съдове. Имаме завет в кръвта на Господа. Маля, нито пари съм взимал, нито дреха, нито съм псувал, нито съм хулил. Просто предупреждавах. Гледай какво пише, бе. Как може един брат така да прави, бе? Абе, вари, помоли се. Веднага ми отговорил. Веднага ми отговорил. А вари, стани на коленете, призови име Господня, поговори с Господа, отвори Библия, взивай ден и нощ, обяви пост. Кажи, Господи, Евгений нещо тук ми говори, който проповядва Твоето име много години, Господи, Боже, плач, ридай, взивай, да получиш отговор. А то веднага ми отговорил, вижте какво. В течение 2-3 минути Той ми отговорил, без молитва, без да се допита до уста на Господа. Без да получу отговор от Господа, без да получу отговор от пророци, без да получу отговор от пророческите съдове. Как отговарят? И те бързо всичките харизмати, е така бързо отговарят. А нали ще има жатва? Как страшно! Как страшно! Е това е харизмати, те объркала цялото християнство.